Кажи ни малко за себе си. Казвам се Филип, съм на 30 години. Кажем, че се занимавам с кино. Учих в надвис за режисьор. Почти завърших. И се опитвам да го работя това. Както и да значи това. Как реши да се занимаваш с кино? Аз съм от такова семейство киношеско. И всъщност много дълго време се опитвах да не се занимавам с кино. Защото всички други с това се занимават. Учих някакви неща в Софийски, опитах се да избягам това, но се оказа, че... Кой е най-големият ти стимул да го правиш? Най-големият ми стимул да го правя е това, че си мисля, че това е начин, по който аз мога да кажа нещо, което ме вълнува. И всъщност за мен това е най-важното. И ако пък някой това, което аз искам да кажа, го чуе и го хареса или е важно за него, още по-добре. Кое беше най-голямото ти препятствие по време на професионалната ти кариера? Препятствия има на абсолютно всяка крачка, защото това е много трудна работа. Особено в България, не също навсякъде, но... И препятствията са безкрайно много, така че ако препятствията те спират, просто да се откажеш и да правиш нещо. Имаш ли бъдещи проекти? Имам бъдещи идеи. Би ги нарекал още проекти, имам някакви идеи. Разкажи ни малко за тях. Имам, примерно, идея за няколко късометражки. И мисля, че това е добър път, по който да се мине преди да стигнеш до дебют и до пълнометражен филм, защото това си е... Първо, това е школа. Ужасно много се учиш по този начин. Супер полезно е. И някакси те научава на въобще как се случват нещата и на процеса и изпробваш различни неща и това е много важно. И затова за сега мисля поне още една късометражки преди да се хвърля на дълбокото. Какво е за теб София? София е град, с който едновременно ужасно мразя и всеки път се потискам, като съм ходил някъде друга и трябва да се върна тук. Но пък някакси много го обичам, защото съм живял всичките тия 30 години. Кой е любимият ти квартал? Любимият ми квартал е там, където живея в момента, което е около Ивана Сен, мисля, че е най-парижкият квартал на София. Как си представиш успеха в киното в България? Често казвам се надявам не просто в България, някакси в 21 век не е толкова трудно да... В смисъл, като направиш нещо хубаво тук, като може да стигне до... примерно до много фестивали и въобще надявам се не само в България да се огранича в действията си. Защо си тук? Тук съм, защото към момента тук мога да правя това, което искам да правя. Макар всичките му трудности, но много по-трудно ще ми бъде да отида някъде друга. Кое е най-голямото ти професионално постижение? Не знам постижение, но според мен е най-ценното, че успявам да... Защото много хора го завършват това и после правят съвсем други неща. Мисля, за мен си е постижение въобще, че успявам да се занимавам с това и да го работя и не само моите неща, ами да работя в продукции. Това е важно и ценно. А как се виждаш след 5 години? Мисля, 5 години се виждам като успешно дебютирал. Млада надежда на 35. Кой е филма, който мечтаеш да направиш? Не знам. Нямам мечта филм. Не знам, всеки проект е различен. Важното е да винаги да имам възможността да работя по филми, които искам да правя, а не по задължение да правя нещо, което не ме вълнува и не ме ангажира. Какво искаш да покажеш във филмите си? Искам да покажа... не знам, много неща. Вече искам да разказвам истории за хора, които познавам, истории, които мене ме вълнуват, за проблеми, които виждам около себе си, в моите познати.
И мисля, че това е най-добрият начин да си честен, да кажеш неща, които някой ще се идентифицира с тях, защото ще се припознае и ще е важно и за него. Как изглежда идеалният киносалон? Аз лично, примерно, бях фен на стария отчукан салон на Одеон, така че не знам дали съм критерий. И сега, откакто го направиха много хубав, много луксозен, някакси за мен не е същото. Но това не значи, че е идеално. Не? Сигурно идеалният е, като се съчетава и качество на картината и на залата, но и някакъв дух, а не пластмасовите салони в мода. Кое е най-хубавото ти професионално качество? Този може ли да го изпусне? Някой друг да го кажете. А кой е най-големият ти професионален минус? Най-големият ми професионален и житейски минус е, че много обичам да отлагам нещата, да ги протакам до последния момент, като ми стане страшно. Кажи ни две думи за съвременното българско кино. Съвременното българско кино е живо и рита. Има много млади хора, които някои от тях вече дебютираха последните 5 години, филмите им обиколиха всички фестивали. Има други млади хора, които те първи им предстои, които правят много яки късометражки и има много интересни неща, които те първи предстои да се случат. Стига да най-после да има някакъв нормален процес, който не се прекъсва на всеки 2 години, не се почва от начало. Имаме няколко такива години, в които всичко върви нормално и без катаклизми, мисля, че такива много хубави неща ще се случват. А две думи за блок кино? Блок кино е супер инициатива, която аз все повече се въодушевявам от нея, защото чрез него видях нещо, което аз знам по принцип, но е друго като го видиш и това е, че хората, защото има такова всеобщо мнение, че никой не иска да гледа българско кино. И аз виждам чрез блок кино, че не е така и че всъщност когато киното отиде при тия хора, те идват, гледат с интерес, харесва им, коментират, вълнуват се. И този въпрос е просто някой да ги подтикне, някой да ги разръчка да отидат и те отиват и гледат и се кефят. Това е много ценно. Благодарим много и желаем успех!